Царю, кон ми недалеч, защо сме тук? Не, той идва. Сигурен ли сте? По-сигурен от всякога. Довел съм семейството си да види как побеждаваме. Половината излизат в лице, другата половина ще чакат в гората. Когато те нападнат, ще ги смажем. Нападайте напред, те бягат! Свършено е с тях! Хайде! Моля те, не дей! Семейството ми е тук! Искаш да правиш AI видеа като тези, които гледаш? Запиши се за курса.